Направих си зона на бедра, вътрешна част на бедра. Това винаги е една от най-слабите зони при жените. Дори да спортуваш, това е зона, която изисква повече внимание. И определено, обличайки клинчето, забелязвам краката си доста по-фитнати и стоят много по-добре един до друг, отколкото преди. Въпреки че съм спортна личност, обичам да спортувам, това, което постигнах с тази процедура, ми хареса много. Това, което след първата процедура видях, е едно стягане в мускулите. Интересното обаче е, че не само това е ефекта, който се постига, а и стягане на самата кожа. И още по-хубавото при жените, че се топят мазнините. За мен инвестицията в такава процедура се заслужава на 100%, защото резултатите са видими и смятам, че всеки, който иска да изглежда добре и да се грижи за тялото си и да залага на това, би инвестирал.